Здравейте, колеги! В това видео ще се опитам да ви покажа как може да подхождате в задачите с рисуване, на какви неща да обърнете внимание и общо взето някакви общи насоки към този тип задачи. Задачата, която съм избрал в случая е ето тази от изпита на 20 декември 2014 за една лодка става въпрос. За да намерите най-лесно, може ето в search box да напишете Bolt и тя ще си ви излезе. Отворил съм условието тук и вие ще се запознаете по-подробно с него вкъщи. Аз ще мина отгоре и ще ви кажа на какви неща да обръщате внимание и как точно да подходите. Във всяка задача за рисуване имаме някакъв инпут от конзолата, който винаги е някакво число. Почти винаги, по някакъв път и някакъв символ може да ни се зададе за това как точно да се изобрази тя. В случая инпута ни е само число и според това число трябва да нарисуваме нещо в някакъв размер. Тук е казано, че тялото... хубаво е да си ги четете тия работи. В тях често има подсказки. Но до какво се свеждат задачите за рисуване? Имаме някакви зависимости. За да си направим програмата така, че да рисува правилно за всяко едно число, което се въведе, трябва да намерим какви са тия зависимости, за да можем да си напишем програмата по такъв начин, че тя да работи за всякакви стойности. И виждаме, че когато инпута е 5, редовете, които имаме са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това за сега нищо не ни говори. Дължината на един ред е 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи дължината на реда е числото, което ни се е подало n по 2 плюс 1. И това нещо след малко ще видите как точно ще го използваме, за да си направим програмата. Да видим тук дали зависимостта е същата, понеже инпута е 3, а имаме наред 1, 2, 3, 4, 5, 6 символа. Нещо май не съм ги преброил правилно. 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. Да, всъщност дължината на реда е просто 2 пъти n, не 2 пъти n плюс 1. И от началото явно винаги се започва с една звездичка за началото на платното, като след това броят им явно се увеличава през 2. За сега не е 100% сигурно, че точно това е стъпката, с която се увеличават тези звездички, но в процеса на самото рисуване ще го разберем това нещо. За сега това, което знаем е, че ширината на нашата картинка е 2 пъти размера на числото, което е въведено. А нейната дължина от към редове все още не е точно ясна. Така... 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. 1, 2, 3, 4. Броят на редовете явно излиза, че е 5, т.е. числото n, плюс n делено върху 2, като в случая 5 делено на 2 ще бъде 2,5. Обаче, за да го използваме в някаква формула, която ще създадем в хода на програмата и да го извличаме това, че е 2, вариантът е просто да го смятаме чрез целочислени типове. Като разделим интеджера 5 на интеджер 2, резултатът ни всъщност ще бъде 2, няма да бъде 2,5 и по този начин ще изведем колко още редове ни трябват надолу, освен тези n брой редове. В този случай 5, в този 3. Така че тук реално имаме 3 реда плюс 3 върху 2, което ще ни върне 1. И сега да пристъпим към решаването и за начало просто си създаваме една променлива n, в която ще се подаде за това колко ще е голяма нашата картинка. Нещо друго, на което да обърнем внимание, тук се казва, че числото n винаги ще бъде нечетно. Ще бъде в рейнджа от 3 до 39.
Тоест, тестовете, които ще се подават в Judge системата, ще бъдат в този диапазон. Тези тук 3 и 5 са просто примерни и те няма да участват в точките, които ще изкараме от Judge, понеже ги виждаме. Точките ще дойдат от тестове, които точно не знаем какви са. Знаем само, че ще бъдат в този диапазон. И сега как да си формулираме програмата? Запазваме това число n. Пишем, че е равно на int parse console readline. И сега можем да си създадем две променливи за това колко е широка картинката и колко е нейната дължина от към редове. Int width е равно на 2 по n и int height е равно на колко се разбрахме, n плюс n върху 2. Така, вече си ги имаме тези неща. За по-надолу подозирам, че ни трябва и още една променлива, която да ни казва колко точно звездички да рисува и колко точки, за да се случва това нещо динамично. Ще го видите след малко. Създаваме един for цикъл и той май беше по-добре почнал тук първо какво е for цикъла и как точно работи. В него той има няколко елемента. Едно число int i в случая, което показва началната точка на този цикъл. Има някакво условие, което служи за това до кога да се повтарят действията в ето този скоп от кадровите скоби. Реално колко повторения ще имаме на този цикъл. И тук другия елемент е самата стъпка. Тоест след всяко изпълнение на кода, който се намира ето тук в тялото на цикъла, това число и трябва да се променя, за да стигне нашия цикъл до някакъв край и да не е безкрайен. Така сега, доколко искаме да е голям, колко пъти искаме да се повтори нашия цикъл, ние искаме да се повтори толкова пъти, колкото ще е височината на нашата картинка. Затова тук направо може да си запишем да е по-малко от height. И сега самото рисуване как ще стане. Да помисля малко. На първия ред имаме 2, 3, 4 звездички. Значи забелязвам, че всъщност от половината на ширината на там винаги имаме n на брой точки, докато редовете са равни на това число, което имаме в инпута. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5 реда с точки. И това, което се променя всъщност е само ето в тази част на картинката. Натам вече всичко си е еднакво. Тук после пак имаме някакви промени. Това в хода на програмата ще измислим как да го направим. И може направо да започваме с това да рисуваме първия ред. Как ще стане това? Ами, когато и е равно на 0, това значи, че сме на първия ред. И тогава отпечатваме точки, които са като бройка n-1, като едното в случая ще ни е тази звезда. Я направо да си направим една променлива, която ще държи, ще отговаря за това как точно ще рисуваме платното чрез тези звездички. За начало ще зададем стойност 1, защото ще почваме с една звездичка само, винаги в началото на нашия цикъл. Как да си я кръстим? Не ми идва никакво смислено име за това нещо. Затова просто ще го кръстя, май така се казваше, звездичка. Равно на 1. И тук ще направим една проверка.
дали се намираме на първия ред от нашата картинка. Това ще го направим, като напишем if и равно на 0. Тогава да влезем да рисува първия ред. И това нещо как може да стане? Използваме console.write, само че не writeLine, а write, и след малко ще видите защо. Така. И какво рисуваме тук? Разбрахме се, че рисуваме n-1 точки, което в случая ще бъде n-asterisk. Защо не го почета? Добре, сега ще използваме. Я малко да си увелича кода, да виждате по-добре. Ако и е равно на 0, отпечатай ми нов стринг с символа точка, като го отпечатай n на брой пъти минус броя на звездичките. И след като се изпълни този ред, ще имаме отпечатано това на конзолата. След това искам обаче да продължим с рисуването на конкретния ред, преди да е свършило изпълнението на конкретното повторение на цикъла. И това нещо може да го добавим, пак е така с console write, за да не продължава на нов ред, а до там откъдето е стигнало. И тук ще имаме new string, който ще бъде с символ звездичка и ще се повтори астерикс на брой пъти. Много тъпо име измислих, ама ще си караме с него за сега. И какво се разбрахме? След половината, втората половина на ширината ни винаги е точки до ето този ред. Така че после направо си пишем още един console.write, не writeLine, new string с точки отново и n на брой пъти. И по този начин сме готови с първия ред от рисуването. Може да го изпълним това нещо, за да видим до къде сме стигнали. Веждаме числото 5. И се вижда, че първия ред, не знам колко виждате, първия ред явно изглежда да е правилен. Само че, понеже използваме console write, виждате, че след отпечатването на тези неща, курсорът все още си е на същия ред. И това през any key to continue не е слезнало долу. Затова трябва след изпълнението на... Всъщност ще го оставя за сега, така и после ще ви покажа каква е идеята на write и на writeLine, как ще ни върши работа за рисуването. Готови сме с първия ред. Сега да видим какво се изисква на втория ред. На втория ред се вижда, че нещата се променят. Вече нямаме... Тоест ние пак ще имаме n минус броя астерикс точки до половината на картинката. Обаче за тази работа, след изпълнението на този ред, трябва да си увеличим броя на звездичките с 2, защото нараства така 1, 3, 5. Явно това е зависимостта. Това ще го направим. Астерикс е равно на себе си плюс 2. И така вече при следващото завъртане на цикъла стойността на звездичките ще бъде променена. Сега продължаваме с втория ред. Else if tap пишем ако и е равно на 1. Тогава е това нещо. То всъщност няма нужда от проверка дали е равно на 1, понеже по този начин програмата ни би трябвало да работи направо за всички случаи, докато звездичките намаляват. Така че това условие ще го променим и тук реално ще ни се отпечатат няколко реда в това условие. Какво имам предвид? Имам предвид това, че виждаме, че звездичките нарастват до първи, втори, трети ред. Като този трети ред в нашия цикъл ще бъде с номер 2, защото цикълът ни почва от 0. И така първият ни ред ще е 0, вторият ще е 1 и третият ще бъде 2.
Тоест в това условие, ако напишем ако и е по-малко от 3, отпечатвай ето тези неща. И може да видим сега, че нещо не е както трябва. И това не както трябва идва точно от това, че никъде не сме казали да се мине на нов ред. И това нещо може да го направим тук в края след проверките. Винаги да добавя един нов ред. Та в всяко влизане в цикъла, аз май беше по-добре всъщност да ви покажа първо как работи този цикъл. И за това ще си пусна дебъгера да стигне ето тук. F5. Ввеждаме една петичка. И виждаме, че програмата ни е стигнала до самия цикъл. Ето тук в полето Locals може да видите всички стойности, които всички променливи с техните стойности, които са такива в момента на хода на програмата. Тоест, като се намираме ето на този 13 ред, където е стрелката ни, който е маркиран в жълто, стойностите на нашите променливи са ето такива. И сега ще видите как те се променят с всяко минаване през този цикъл. Натискаме F10 и си е равно на 0. Проверява се условието дали и е по-малко от височината, след като е 0, значи е по-малко и следователно ще се влезе в тялото на цикъла. Влизаме и тук се проверява. И по-малко ли е от 3? Тук се вижда, че не се вижда много добре, но да кажем, че се вижда, че и е 0. Щом е 0, ще се влезе в тялото на цикъла, щом това условие е правилно и ще се извършат тези операции, които сме задали. Обърнете внимание, в момента програмата се намира ето на този ред, където увеличаваме стойността на звездичките с 2. Те, преди да се изпълни този ред, се вижда ето тук, че все още стойността им е 1. И в момента, в който го изпълним този ред, вече може да видим, че тяхната стойност е променена на 3. И това е нашата идея. След всеки ред, който отпечатаме на конзолата, те да се променят, за да си рисуваме картинката, както ние искат тук в условието. Продължаваме надолу. Всъщност може да видим какво се е отпечатало. Ето и нашия първи ред. И в момента минаваме надолу. Изпълняваме и това и курсора вече мина на следващия ред. Сега минава се през този елемент на цикъла, който увеличава стъпката. Както виждате, и все още е равно на 0. Този плюс оператор, това нещо, което прави, е абсолютно същото, като и да се напише и е равно на и плюс 1. Просто има по-съкратен начин за разписване на това в C# и в повечето езици, предполагам. И това е той. Това значи, че и ще се увеличи с 1. И сега, като минем и през този ред програмата, виждаме, че и вече не е, всъщност е тук долу ще го видим. И вече не е 0, е променено на 1. След като е променено на 1, се минава отново през проверката на условието, за да се увери, че не сме стигнали края на цикъла. Щом и е по-малко от height, което е 7, значи отново ще се влезе в него. И отново това нещо ще се изпълни. Проверяваме си условието, то все още е вярно и отново ще се отпечатат тези неща, които сме задали. Виждам обаче, че тук ето N си стои 5, защото никъде не го променяме, но броя на звездичките е нараснал. И по този начин ще отпечатаме по-малко точки. В нашия случай, ето отпечатали се 2 точки в нашия вариант. И вече като стигнем до реда, който отпечатва звездичките, се вижда, че ще отпечата 3 звездички, както и трябва в задачата. Ето ги тук и се разбрахме, че след като минат първите N символа от реда, останалите винаги са точки. Така че те ще си бъдат нещо като константа. Тук звездичките са 3, стават на 5 и всичко се повтаря отново. И става вече на 2. Проверява се пак дали е вярно това условие и ако е вярно, продължава. Ако не е вярно, директно ще излезе от тялото на цикъла
ето тези кадрови скоби и ще продължи програмата с изпълнението надолу. Или ако нямаме нищо в случая, просто ще приключи. Това условие все още е вярно и е по-малко от 3 и за това слиза и изпълнява отново тези редове, като в случая ще видим, ето, отпечата се по този начин. Това нещо сега как да преминем към по-нататък с задачата. Понеже до сега на първите 3 реда всичко се променяше праволинейно. Обаче вече ще ни трябва не да увеличаваме звездичките, ами да ги намаляваме. И вижте сега, като и все още е 2. Обаче сега ще се увеличи, става на 3. Условието все още е вярно, обаче в тази проверка няма да се влезе, защото е равно на 3. Следователно твърдението е false и ще прескочи изпълнението на този ред. И тук вече трябва да добавим един нов else if, в който да кажем, ако се намираш след този ред, вече отпечатва и някакви по-различни неща. Спирам дебъгера и ще продължим с разписването на задачата. Значи вече искаме след този трети ред звездичките да почнат да намалят. Казвам трети, но това просто в случая е 3, защото инпута ни е 5 и го ползвам за по-лесно асимилиране или не знам аз какво да кажа. Но иначе този ред, примерно ако ни се въведе стойност 7 или 9, няма да е трети, ами ще бъде нещо друго, защото нали се разбрахме, че да, всъщност вече си намирам грешка. Тук не трябва да ползваме такова магическо число, ами да го изразим това число някакси чрез n, за да работи във всички случаи. И това как ще стане? Ами 3 в случая, когато n е 5, всъщност е 5, т.е. n върху 2 плюс 1. Или може просто да го напишем, ако и е равно на n върху 2. Това може да си го изнесете също в някаква такава променлива, ако прецените, че ви е по-удобно, ако не, за сега няма проблеми по този начин да ги разписвате нещата. n в случая ни е 5, като се раздели на 2 ще даде 2. И този, когато и е равно на 2, това всъщност се разбрахме, че ще бъде третия ред, т.е. третото завъртане на цикъла, защото почваме от нулата. Така че програмата отново ще се изпълни по същия начин и за да го видим това нещо, направо ще си я подкараме. Ами да, не се получи, защото съм написал равно, пък всъщност има предвид, ако е по-малко или равно. 5 и виждаме, че до тук задачата ни се изпълнява както трябва. А сега ставаме за художници. По-нататък продължаваме с условията. Else if. Сега искаме, докато се стигне до този ред, звездичките да намаляват и оттам съответно да се променят броя на точките от лявата страна на лодката, на кораба или каквото е тук. И това нещо как ще го зададем? Имаме първи, втори, трети, четвърти, пети ред, който в нашия цикъл ще бъде 4. И може да му кажем else if и е по-малко от n. Така. И тогава, когато това условие не е изпълнено, вече ще слезе надолу с изпълнението на програмата и ще се провери и това, дали е вярно, и ако е вярно, ще се влезе тук. Тук обаче, мисля, че има един тънък момент. Добре, в последствие ще видим как да го направим. Разбрахме се. Добре. Пишем console.write. Имаме нов стринг от точки отново,
които се разбрахме, че ще бъдат n- астерикс на брой пъти. След това имаме console write new string с звездички, който ще бъде астерикс на брой пъти. Сега, това нещо първоначално няма да работи както ни се иска и да си подкараме приложението, за да ви покажа какво става. Ето, даже ни гръмна. Защо ни гръмна? Защото тук някъде се е получила отрицателна стойност и ние му казваме отпечатате ми точки минус еси колко пъти, което няма как да стане, затова не се чупи програмата. Защо се случва това? Сега ще ви покажа с дебъгера, за да си упражните направо и вие да дебъгвате и да си намирате проблеми по решението. Отново завъртаме цикъла и е равно на 0. Изпълняваме тези редове. Това нещо приключва. След това и се увеличава, отново е по-малко или равно на n върху 2 и отново се влиза тук. Забележете, че като имаме else if, влезе ли се в if, след това програмата изобщо няма да проверява надолу в else if какво има. Него му е достатъчно едно от тези условия да е изпълнено и не го интересува на там какво става. Така, и колко стана? И е 2 в момента. Отново се влиза тук, изпълняват се редовете. И сега забележете какво става. Вече след последното влизане в този if сме увеличили звездичките и те са станали 7. И това нещо ще трябва да го избегнем по някакъв начин. Тоест ние искаме, когато се намираме ето на този ред от изпълнението на програмата, ние да не увеличаваме броя на звездичките вече, защото ще стане прекалено голям. И това нещо ни чупи програмата, понеже NC е 5, звездичките са 7 и като извадим става минус 2. И ето тук приложението ни гръмва и ни казва не става така минус 2 пъти да отпечатам тия точки. И това нещо как може да го избегнем? Най-лесно се сещам в момента, може да не изглежда много красиво, ама ето тук ще напишем ако и е равно на n върху 2, тук ще му кажем звездичките да се намалят с 2. Тоест правим така, че когато се влиза за последен път в ето този блок, броят на звездичките да не се променя. Може всъщност да го направим и ето така. Това нещо ще свърши същата работа. Просто те ще се увеличават само когато и е по-малко от n върху 2, което и ни трябва. Да проверим сега дали ще има гърмежи пак. 5 и няма гърмежи, но виждаме, че нещо не работи както трябва. Тия звездички са прекалено много, няма никакви точки. И това ще се случва, защото никъде не променяме стойността на звездичките в ето този else if. И затова тук ще казваме след всяко изпълнение на този else if блок, броя на тия звездички да намалява с 2, както се разбрахме, че е стъпката за това платно. Пускаме си програмата отново и виждаме, че работи, но не точно. И защо не работи точно? Защото при последното влизане в ето този блок, когато рисуваме ето този ред, звездичките са 1, 2, 3, 4, 5, т.е. n на брой пъти. След това ние никъде не ги намаляваме. Значи всъщност ще си го върнем това нещо както си беше преди малко и ето това условие тук ще си го направим вече звездичките
да са равни на себе си минус 4. Това пак са някакви магически стойности, но в случая ще работят, защото когато сме на третия ред, първо звездичките ще се увеличат, ще станат на 7 от 5 в последното влизане, а ние искаме вече за следващия ред от рисуването ние да ги намалим с 2. И те след като вече са били увеличени веднъж с 2, значи ще трябва да ги намалим с 4, за да станат от 7 на 3. И това нещо мисля, че ще трябва да сработи сега. Да. Само, че сме пропуснали да си дорисуваме останалата част от картинката, която се разбрахме, че е ето тази. Така, отново я тестваме, 5 и виждаме, че вече сме готови с ето част от рисуване, тази част от рисуването на картинката. Сега остава да нарисуваме тук основата й. И как да го направим това? Разбрахме се, че тази основа, нейната големина е равна на n върху 2. Ние сме си запазили височината на картинката тук и този цикъл ще се върти докато не сме стигнали тази височина. Така че в случая директно може да си сложим един else блок, защото виждате, че отпечатваме така тази част. И сега за основата ще са реално всички останали случаи. Така че вкарваме го това в един else и трябва да видим сега каква е зависимостта в рисуването на тази основа. Виждаме, че първия ред винаги е пълен само с звездички, т.е. това е ширината на реда, която ние сме си я запазили ето тук в тази променлива width, която е 2 по n, и нея ще използваме за отпечатването на първия ред. След това явно обаче няма да стане с else. След това виждаме, че се появява една точка от една страна и една от другата. И това нещо как може да го направим? Сега ще го измислим. Ще създадем още една променлива. Bottom dots, която ще бъде равна на 0 първоначално. И сега ще видите как ще използваме. Влизаме в else и казваме конзолата, я ми напиши тук един нов стринг от звездички, се разбрахме. Колко на брой пъти? Ширината на картинката минус броя на точките, който в първото влизане ще бъде 0. Bottom dots. И след изпълнението на този ред ще ги увеличим с 1. Bottom dots равно bottom dots плюс 1. Това нещо, както ви казах, е абсолютно същото, както и да го напиша така по този начин, обаче сега, за да не ви занимавам с странични работи, го разписвам малко по-подробно, за да е по-видимо и по-ясно. Иначе този ред и този ред правят едно и също нещо. Обаче това нещо няма да свърши работата точно, която искаме. Разбрахме се. Всъщност я видим. Когато имаме някакви точки, започваме с тях. Значи, на горния ред ще трябва да почнем с точките. Console, write, new string от точки, които ще се отпечатат bottom dots на брой пъти.
И това нещо трябва да го добавим и накрая. Не съм много сигурен дали няма да гърми в първия случай, когато това ни е 0 или просто няма да отпечата нищо, но ще разберем в последствие. Ако се случи, вече ще маневрираме някак. Ами, да изтестваме програмата, предлагам, и да видим до къде сме стигнали. Ами, пак работи, но не точно. Виждаме, че тук всъщност броят на звездичките... Да. Виждам къде е грешката. Броят на звездичките, тук сме написали, че е ширината минус bottom dots. Обаче bottom dots имаме и отляво и отдясно. И ние всъщност вадим само едните, които са отляво. И затова тук, не знам дали виждате добре, имаме един символ повече. И заради този един символ повече, че имаме 0 точки в джъджа. Променяме от това нещо, всъщност да бъде минус bottom dots по 2. И сега си мисля, че би трябвало да сработи. Изглежда добре. Може да си я тестваме и с някакви други числа. Ето 3. Изглежда по този начин. Мисля, че в условието на задачата също беше така. Да. Казано е, че само нечетни числа ще ни се дават. Така че, ако ни е кеф, може да си я пробваме и с нещо по-голямо. Примерно 15. И ето една по-голяма лодка. Да окачим това решение в джъджа и да видим какво се случва. Така. Submit. Refresh и да. Ето го. Задачата с рисуване ни е готова. Това е сега. Ако имате въпроси, давайте. Чао, чао.